Много съм щастлива, че вече дойде деня, в който виждам нещо мечтано вече 30 години, реализирано. Западния канал е готов и се надявам с него да може да се вкара вода така, че да избута част от тинята в езерото, която да излезе през източния канал, така че да се подобри местообитанието на защитената зона, на влажната зона. Надявам се с все пак реализираната ни дейност по проекта да допринесем за опазване на биоразнообразието изобщо за България, защото Сребърна действително е емблема на биоразнообразието ни. Не само на влажните зони, а изобщо на България, за това е обект на ЮНЕСКО. А освен това и хората, които са в района и са част от биосферния парк, да разберат, че се работи за опазването на биоразнообразието на сърцевината на този парк и да се включат активно в дейностите по опазването.